Здравейте, дами и господа! Аз съм Стефо и днес започваме с новият ми канал, т.е. новините от света. Нека се запътим към новините от днес. Задължителна предучилищна за деца на 4 години. Задължителна предучилищна възраст трябва да бъде разширена и за децата на 4 години, съобщи министърът на образованието и науката Красимир Вълчев. Тази промяна изисква законодателно решение, което министерството ще предложи през октомври. Обясни министърът и допълни, че предложенията ще касаят промени в частта за финансиране на предучилищното образование и делегираните бюджети. Влизането в сила на това решение може да стане през учебната 2018-2019 година, подчерта Вълчев, цитиран от Фокус. Следваща новина. Полицаи преследваха и хванаха бандит с БМВ. След продължително преследване столичните полицаи задържаха криминално проявен мъж от Първомай, съобщи МВР. Тази сутрин около 2 часа и 30 минути на улица Слатинска служител на първо РПУ опитали да спрат автомобил БМВ, чийто водач не се починил и продължил по булевард Цариградско шосе в посока изход от София. Полицейският патрул последвал беглеца, като междувременно били уведомени всички дежурни екипи, ако бъде засечено БМВ-то да бъде спряно. Автомобилът се движил към село Герман. Водачът отново не се починил на подаден в включилите се допълнителни полицейски екип сигнал за спиране и продължил в посока Чепинци. За пореден път отказал да спре и се насочил към Световрачне. Шофьорът няколко пъти правил опити да избута полицейски автомобил от пътното платно. За да предотврати бягството, един от полицаите произвел изстрел с стопарон със служебното си оръжие и го ранил в бедрото. Продължаваме с следващата новина. САЩ изстреля междуконтинентална ракета. Американският ББЦ успешно изстреляха междуконтинентална балистична ракета от Калифорнийския бряг. Ракета Минтън 3 без бойна глава беше пусната днес сутринта от въздушната база Ванденберг. Това беше четвъртият подобен ракетен тест тази година. Предишният беше през май. Предава Associated Press, цитиран от БТА. ББС съобщиха, че с ракетното изпитание е била направена проверка на готовността, ефективността и точността на оръжейните системи. Пастир на 47 години е починал в болница след множество нараняване, причинени от бивол. По данни на полицията, сигналът за инцидента е подаден около 17:50 вчера на телефон 112. Мъжът е бил намерен от друг пастир в безпомощно състояние край река Стряма в землището на село Ръжево, Конаре, община Каляново. Незабавно към мястото са изпратени екипи на РПУ, Хисария и бърза помощ. Така се запътваме към спортните новини. Делио Роси е новият старши треньор на Левски. Новият треньор на Левски се казва Делио Роси. Собственикът на клуба Спас Русев взе своето крайно решение и даде отбора на именития италиански специалист. Последните дни Русев преговаря първо с Авраам Грант, а след това и с Роси. Очакванията бяха бившия менеджер на Челси Грант да поеме Левски. Адвокатът на клуба Диана Иванова дори каза пред медиите в Израел, че всичко е уточнено и Авраам ще подпише договор си утре. В крайна сметка това ще стори не той, а специалистът от Бутуша, съобщи Топ Спорт. Ботев потегли за Мартин без Тошко Неделев. Футболистите на Ботев Пловдив заминаха за Португалия, където в четвъртък от 21 часа е реваншът на третия квалификационен кръг на УЕФА Лига Европа. Първият двубой, двамата тима завършиха наравно 0:0 в Бургас. Тодор Неделев не се качи на самолета и канадчетата ще бъдат без него.
Асът на тима е с контузия и не успя да се възстанови. Запътваме се към третата новина от спорта днес. Григор Димитров ще играе срещу Кайл Едмонд във втория кръг на турнира по тенис в Вашингтон на твърда настилка. Най-добрият български тенисист е поставен под номер 4 в основната схема и започва директно от втори кръг на надпреварата. Едмонд си осигури матч срещу Димитров след победата над корееца Хьон Чун с 6-3 и 6-1 в първия кръг. Двубоят между Григори и британеца ще се играе утре сутрин. До този момент българинът не е излизал на корта срещу този съперник. Ферари организира победа на Фетел в Унгария. Себастиан Фетел с Ферари увеличи аванса си на върха във Формула 1, след като спечели Гран При на Унгария. Втори финишира с отборникът му Кими Райконен, но двойната победа в никакъв случай не мина безоблачно. На моменти финландецът бе чувствително по-бърз от германеца, но получи ясни нареждания от щаба на отбора, кой трябва да спечели. В контекста на битката за световната титла, стратегия на Ферари е ясно и оправдана. Точките от победата дадоха на Фетел преднина пред преследвача си Луис Хамилтън от 14 точки. Германецът е с 202 пункта, а британецът има 188, след като остана четвърти на пистата Хунгароринг. Райконен видимо не бе щастлив от нарежданията, но се почини. В Мерцедес също наредиха на втория пилот Валери Ботас да пусне Хамилтън в един момент пред себе си. Но с уговорката, че ако Луис не настигне двамата пилоти на Ферари, ще се върне жест. Така последните метри при финала световният шампион джентълменски върна финландеца на трето място и остана четвърти, губейки точка в генералното класиране. Това са спортните новини. Ето и резултатите от мачовете. Първа лига Етър Верея 0-1. Втора лига Луко София Ботев Враца 1-0. Нефтохимик Лудогорец, втори отбор на Лудогорец 2-1 и Марица Оборище 0-3. Предстоящите мачове: Славия и Берое на 4 август. Созопол, а пък от втора лига Созопол Поморие на 5 август. Оборище Луко София, Царско село, Литекс. Това са спортните новини. Ако са ви харесали, абонирайте се за канала, за да има още такива.